Къде отиваш? Да, там. Къде отиваш се? Сега правя видео. Здравейте! Граждани! Добре дошли в моето видео. Аз съм Добри. А това е градът ми. Снимаш ли видео изобщо? Стътрадам. Сигурен си, че снимаш или снимаш? Аз снимаш? Не знам какво да каза, но здравейте от едно. Дръж. Благодаря ви. И цата. Съзлам за това, но няма нищо. А това моят клет. Тук прави рейс. Сериозните места. Ей, какво правиш? Аааа, бяхте да!